Drop it. И здравейте, съм Джо Гейминг, днес имаме на привет сервер. Опа, извинявай, без да искам, бе, ей! Тук с Кита ем, да пипимен, Бандибан, и Hello Crafty, и мен. Ще почнем. Нека да оцеляваме, само да си взема малко дърво, че аз нямам нищо, бе, Иване. Добре, аре, стига си ми взимал дървото, че пи си друго. Взех едно! Ми върни ми го, трябва ми на мен, аз също нямам нищо. Аз нямам буквално! Имам само две купчета дърво. Имам 3. Ласка, чакай малко. Така, дами и господа. Аз съм спрял клипа на пауза, докато малко... Кой аз? Кой всеки го ще трябва? Аз не съм. Не, което и снима. Аз се снимам. Не, хора, аз се спрях клипа. Ще почна нов. На мен сега не е нужно. Окей, почвай наново. Че аз нещо провалих пак. И хора, ще спра клипа, докато там събера нещо дърво и почна да стане нещо интересно. Ще стане нещо интересно към това и се върне след малко. Ако имаме Аба Кевинг. Добре, що никой не иска да ми каже какви са координатите на Това спауна. ще кажа. Стой малко. Аре, кажи ми. Аз отивам на Да, аз почнах какво да снимам. Сега координатите са 142 и 300 и 69 Аз ще отивам. и 270. Антипан направи workbench. 142. 142 Да. 70. Толкова. 42,70. Да, бати, обяснението ми давате, значи. Аз съм на 142, няма нищо, само дървета. А на 80 ли си? Да? Чакай малко, че аз имам лак. Сетих се какъв е проблема. Третото гледай. Значи първото 173, след това... Първото е 173. Значи аз съм бил супер близо до вас. Не, бе. 173 и третото Не е... 173, аз съм на 173, аз съм много далече от вас. Добре, как е спавна? Някой ще ми каже ли? Аз съм на спална, ама. Чупи ми са кирката и съм по земята, без храна, без нищо, хора. Никой каже. И аз имам 10 пържоли. Координатите са, стой да видя. Да ми кажеш това последното колко е. Сега където съм точно на спална е 143, 69. Последното е 163. Последното ми е 264. Аз съм на някакво майната си, бе. Да, това са координатите, където пише Hello Crafty. Някой ходи. Ето го. Ето го. 200 и колко? Така ли бе, Раби Михайлов? Виж го в чата. 143, 69, 264. Някой има Рабин тук и обиди Hello Crafty. Аз обирам дървото. Hello Crafty. Аз съм на 264 последното, 69. Добре, тук има ли едно праси? Аз съм под вас някъде. Добре. Ето те, Иване. Здрасти, Митко. Значи Иван, хора, ще лефтвам, ще хода да ям. Окей. И ще дойде след Аз ще малко. купая. Ако няма никой тук в привет сервера, аз мога ли да влизам? Да. Нали е сървър. В геймплей, ако няма никой, пак ще влезе. Добре, хора. е пуснат. Добре, хора. Аз... Крафти ти, нали няма да го спираш? Не. Добре, аз стигам да ям. имам малък лак. Добре, дай ми господа, аз стигам да ям. И имам след малко 1000. се връщам. И здравейте, съм Джо Гейминг. Продължаваме тук в привет сервера да купаеме. Аз не знам дали в началото ми казах, че сървъра се казва Premium Craft. И да, едно така се няма. казва. Защото всички сме с премиум и е крафт. И сървъра е премиум. За премиум. Да. Хора с купена игра. И Hello Crafty. Ти после ти се разбира как се прави привет сервер. От сервер про. О, диаманти! Браво! Окей. А ти ги намирате, бе? Аз имам 3 диамант. Hello Crafty, откъде какво е това? Сервер про, какво? Къде си го намерил? Сервер про. От Google! Няма смисъл, че обяснява. Ти докато разбереш, ще стане утре. Добре. Добре,
Добре. Ако ме видите, сета шапаните. Аз съм full iron. Не, моето е с голд смесен. Аз не съм флайер, само 7, който не е изпечен. Аз за нищо не Ами ставам. ти ходи да ядеш, аз копах. Те всички комахме. Да. Само всичко Още кома. айрон! Такова. И да, хора, ще се върна вече, като не копея, защото ще е малко скучно да ме гледа. Бах ти ролбека, Камера брат. диаманти можеш. И здравейте хора, аз съм Геократ и както виждате се върнахме и имаме 9 даймънца от копане, 2 емералда, доста айрон, доста Ама хора, такова стоун. тук нали няма геймод. Само Hello Craft има, но той не го ползва. Аз за кой ме да го ползвам, това тук оцеляваме. Това е простотия. Той даже телепорти не дава, така че. Омага, ми кой дава телепорт, бе? What? Омага, падна ми на 9 въпроса. Да, да, че съм Това е свикнал. сървър без плагини, няма тъпа. Има тъпа, ма няма тъпа. Тъпа, а не тъпато е само за опнати. Да. Не, аз съм тъп, не го знам. Всеки Има ли знае. се с хом, брат? Не, Гледайте. без плагини е. Без плагини. Трябва да си гледаш координатите, малко така да се затрудниш. Хора, къде е първата ми кирка? Това е първата кирка Уден, която задължително ще я запазя. Аз моите умрях. Имам 18 голд. Не ме интересува. Мали, сърцата ви гледам в момента. Майко, Ами да, да, на мен нападнаха 5 спайдера, 6 зомбита и един ендърман. Ами хора, вие къде ги намирате тия мобове, бе? Само аз не ги Еми в намирам. Аз в мината. момента даже чувам зомби, ма не знам къде. И аз чувах, ма изчезна някъде, нали? И сигурно ще пропуснем пещерата. Аз ще отида да потърся малко даймонд. Аз намерих 3. Китай им, си на много малко. По-добре е нещо да се нахраниш. Да, ще ям ротион фри. Аз имам 5 свински пържоли. Аз имам едно пиле. Аз съм full iron вече. Аз съм не, защото не мога да намеря нищо. Аз пък ти казвам добре. Кой затвори? Виж, че аз се регимна. Не е затворил. Банди бан. Защото по едно време стане някакво тихо. Да, нали? Банди бан с Ще правим ли кандидатури за сървъра? Не. Да, между другото. Ние само ще каним бе. Какво ще... А има ли ресове, значи? Не! Това е сървър без плагини, брат. Така Пъки кажете. не рез, тъпа, флай и такива. Над мен има лава! А над Добре, мен хора, има зомби. Сега се нареждаме честа. Хора, не знам дали искате да ви споделям, ако ми видите какъв е честа, ще препаднете. Какъв? Значи, една луден кърка. Абе, после ще го видите. Като Той на спална ли си го оставил? Не. Аз папанарно съм. Добре. Да размет. Чакайте малко, сега идвам. Добре, аз съм в най-яката пещера, обаче има много. Аз съм на 18 ред. Сега още надолу копая. За да намеря. Меро се направим една айрон кирка. Ес, равин! Ако нещо гръмна до мене. И първото нещо, крипър. О, злато! О, трябва ми ранкирка. Аз намерих 1000 злато. Ма гъзък, човека злато. Еми да си направим брони, все пак още нямаме да има. Аз мога. Еми да си имаш. Добре, хора, сега отиваме на пътешествие за вода. Там да снимаме едни Аз намерих равин. Аз сега ще хода и аз да ям. Лаг. Да, лаг. Между другото, както сървъра клоузна, спря лага в сървъра. Да. Да. Тъпо зомби! О, мага, хора, отиваме на пътешествие, както казах. Да, ама... Чакам. Тъпо зомби. Запали са. Много съм Аз тук прост. си скопа златото, ма чакам да ми се направи. Аз станах с него. Ти си умрял? Хора, Не съм умрял, Аз паднах с него, ме се запали. хора, аз ви затварям. Що? Защото искам да снимам спокойно. Да, и аз мисля да ви затворя сега след малко да снимам. Чакай, Иване. Не бе, няма да затварям, ама... Ще заглушиш. Не, ще затворя след малко, не сега. Чакай. Малко. И... Не ми се играе нищо Дами Майнкрафт. господа, върнахме се. Дами господа, не ме пука. Чай, че много разделям клиповете.
Аз с бандикам просто си ги спирам на пауза. Аз моите не. Къде чувам нещо? Да, знам, аз не... Защото... Рип. Да били при мен. Да. Ти с това... После може да ми кажеш как да си инсталирам към тази студио 7. Що? Ама не, Митко каза, че е намерил някакъв кейс за 8. Аз съм с 8 и съм безплатно такъв кейс за 8, да. Имам кейс Научи за 8. ли се това? Диаманти! Чакайте, кога аз за малко ще снимам, за да... Имам кейс за 8. И хора, намерих диаманти. И между другото, Килограф тук на е писар. рипна от крипър. Сега ще изкупаем колко диаманти сме намерили. Това са доста диаманти, хора. Банди. Имаме точно 12 След диаманта. малко ще прата Кео. И да. Добре. И добре, хора, аз ще спра да снимам. И ще се върна по-късно да мога да направя. Редстоун. Говорим Взел ли редстоун? Хайде. Вземи го за XP. Хора, знаете ли какво? Това. Айде да си направим чикън кукър. Направи, че аз не знам как се прави. Пака. Ама по-нататък не сям. Да, ние в момента нямаме яйца. Прести. Пак ли, бе? Още редстоун. Имам чувство, че съм до диаманти. Да. Чакай. На 11 лет и лет съм. Чакай малко. Копая тук. Бога написах му. Не са ли да си на 12 лева от диаманти? На 11. Мога. Ама без псовни в чата инче бан. Емералд. Омага не е псовня. Знам обаче без псовни, иначе е бан от тука, сървъра. Дори им пишеш не, може да им пишеш само ама ако пишеш фак или нещо тия, бан. Що пък не... Такова. Не, примерно като умреш си ядосваш, искаш да кажеш на другите, че си наядосвам, че умираш, може да кажеш фък. Да, обаче... Ама няма да казваш fuck you, примерно. Да. Иван е на моя survival и изчезнал, не познавам с каква причина. И постоянно бъгваше. Аз едно не мога купа купчета да не ми ги дава целият сървър бъгваше там, целият свят. И survival ти бил бъгнан и ще е изтрил. Какво правиш тук? Какво ме биеш, бе? Гледай, какво имам тука, бе? Аз тук си купа, бе от тука. Това си е моята мина. Това е моята, аз тях там, почнах да си купа, ей. Това е моята, ей. Аз купах тука, почнах първи, бе. Това е пещерата и аз почнах. Загубих си айтемите, бе. Браво! Това си е моята мина. Аз тук почнах да купая там от пещерата от някъде си. Равин! Ти ме отидаха. Намерих равини и емералди. Човек, аз купая не мога да намеря буквално нищо. Буквално. Аз почвам купая на страни то. Не чух, че е тук направи ще нещо. Да, това ще е супер тъпо. Аз изгубих, знаеш колко айтем. И аз съм умирал на моя survival, ако си ми гледал канала, но не съм си го правил Game Rule там. Кой? Ще умра 100%. Не, кой? Да пипам, що пише не дей. Защото виж какво пише той, да направи като умираш да не ти изчезва тамите, което е гадно. Пак ли, бе? Диаманти! Диаманти! Стига, бе! И хора, отново намерихме диаманти, да видим колко са. Вече имаме 14 диаманта, хора. Аз намерих лапис. И да. Виждате, че няма никакъв чит, даже аз нямам геймотът, сега ще ви покажа гаме моде. Но ето дава, че you don't have a permission. Аз трябва да излизам, защото нямам храна. Вижте бабки улите, хора, аз не мога да намеря айрон. Диаманти 15. Аз намерих 8 Аз копая, ти отида да играеш CS, като не намираш нищо. Пачи си трябва. Аз трябва да си намеря храна, брат, аз съм хипер малкото. Аз имам 4 пържоли.
Аз имам едно пиле, чакам. Изпечи се по-бързо. Аре бе, Аз имам около 10 пържоли някъде. Аз имам 4. аз имам едно пиле, сега се го печа, отивам горе си търся, защото... Да. Хора, така, аз отивам горе и ще затворя, за да се оправя клипа и ще се върна после. Добре. Ако искате да си звънете в дискусията да си говорите. Добре. Ама няма да правим други дискусии на сървър, само те ще е. Добре. Банди, сега ще извънна. Ама не бе, звънете си в дискусията. Да сяднем после. Аз съм в дискусията. Добре, Маскари ти пизрат! Добре, ще първо звънна в дискусията, ще ви звънна. Айде, чао, Иване. Така се сега ще затворя. Добре, айде. Защо, Иване? Що ще затваряш? Ще си направя клипа и аз. Хора, сега се връщаме само да си оправим дискусията. И здравейте, съм Jovi Gaming. Продължаваме, както вече преди малко ме размота една вещица. И няма какво да ям. Трябва да се направя една айран брадвичка, за да ги избия навън, защото гледайте на колко съм. А вижте на колко бучета имам. И ще измърля целия, като... Ще измреш ли? Ага. О, чакай, че аз мога да се направя вече. Аз имам... Що си направих пръчки? Ох, така. Аз си направих пръчки, дори да имам пръчки. Отивам навън се пия с скелети. Скелетите на шнапчета са хипер опнати. Те могат да ходят на страните, бият и бягат. Тук съм. А най-гадното, че скелетите има спринт и могат да ходят на страни и те бият. А защо? Мен една вещица ме целеше, брат. Аз те спасих от нея и затова левнах, защото крипър ще да ме взриви. Тая вещица гати смеха, брат. Знаеш как се изплаши? Да, Аз искам да си обработя клипа. Окей. Аз трябва да намеря храна, брат, че... А какво стана с крафти и с китаем? Не знам, излязоха. Hello Crafty обаче в сървъра. Само. Аз си той. Пишете му да дигне скайп. Аз написах hello, ма нищо. Hello, hello. Не, написах hello. Hello. Двойно О се бори за У. Ало? Ало, аз сега ще си оправям клипа. Аз ми трябвах, аз ще умра, защото нямам храна. Аз ще умрях един път. Java Gaming Pro, я ми звъни налично. Що? А? Що? Налично да говорим. Що? Що и те говорят с нас? Аз съм тук. О, сега скъпем. Хубаво хора, аз го затварям. Що? Еми, шо? Що какво? Не знам, затвори. О, намерих такова бамбук. Фута Майнкрафт на български. Пише защото така, не е просто... Не знам как... Забравих как бе. Sugar cane. Намерих. Това ли слушаш, бе, Иване? Не, това си е, защото я знам на изуст. Добре, какво да я майчице мило? Ходи търси храна. Търся нищо. Търсиш нищо? Не търся нищо, не намирам. Не знам. Човек... Бе, кой съм махал дискусията, бе? Ама вече нямам някой сервер с... не има. Hello Cat. Защото цъкам тап и не ми излиза... цъкам тап, дай не ми излиза никой. Аре бе, поне да е сурова храната, да няма пече да се намеря нещо, е. Човек, това ако е The Forest, ако така беше The Forest, никой няма оцелее. Човек, като в The Forest съм вали дъжд, търся храна с някаква брадва. Намерих, яш бързо. Оф, това ме напълни много малко. Има проблем с сървъра. Що? Няма храна. Не, има, просто трябва да търсим много. Не вярвам.
Човек, гадното, че аз нямам спринт. Аз излизам в сервера да търсим храна. И дай ми помогни, защото аз ще умра скоро. Иване, що не искаш да оцеляваме по групи? Защото е тъпо, ще отлявам по-отделно. О, виж колко сърца съм, Иване. Че и да вляза отделно ми стерам. Дай списа, че Hello, Crafty. Get Premium to remove ADS. Какво е това? Дигни, скипе. О, мага, аз съм под водата и ми живо сърца. О, кафлак. Това е защото ренка. О, аз загубих. Какви бяха координатите? Иване, кажи ми координатите. Още снимате ли? Не, аз спрях, аз да си рендървам клипа. Ама Иване е в сървъра. Така, че като... Да, имам 16 FPS. О, мага. Координати, чакай, аз май намерих къщата. Крafty снима. О май гад. О, имам бати лага заради това О, рендър. прасе, обаче аз изгубих там. Бага Ренбург, аз такова качвах клип. 3 прасета! Снима, 3 прасета! играх в Майнкрафт и имах 60 FPS. Едно прасе ми пусна 3 паржоли, брат. What? А човека да форс верно. Аз се изследвам. Горе имам кирка, дъм, лопата, дъм, брадва и дъм меч. Имам и дъм каска и дъм наградник. Пише Тук прав. съм. Ало. Браво. О, в прасета, но се изгубих. Пак ти тъпия телефон. Има много храна, обаче Иване трябва да ми дадеш координати на спална. След малко. Аз не съм на спална. Какво бяха координати иначе? Не знам, ще питам Crafty. Май бяха 60... Не, аз имам скриншот, всъщност ще да в апдата и ще кажа. Ама изчакай само, че намерих още прасета. Да, господа, както виждате, аз Ти още ли снимаш? Да. О, Джон Вече Пайък, ректор. както Ма не коляти. си прави първия клип супер дълъг, защото това ще е тъпо. Добре, това ще бъде за този клип и да скоро.